Айди! Ето Гошо направи първа обиколка за много добро време, по-бързо от на Kawasaki ZX 6R. Старт! Ой, Гошо пак повежда. Това Kawasaki нещо не може да върви. Защо едно 7 годишно момченце с мъничко колело го бие? Страхотно. Прекрасно. Ето, задават се. Гошо е първи, Гошо е малкия, Гошо големия зад него. Ето идат. Гошо би! Запали му гумата. Запали, бе! Ето го победителят се задава. Гошо, дръпни са! Това беше. Стига толкова. Ето сега Scorpion. Tunnel Factory. Още един Scorpion. Ninja на японски. Stand inside. Дявола демек вътре. Сатаната, същата работа. Общо взето. Ето още две лепенки. Това е батко ви, Гошо. А това съм аз. Това съм аз, режисьорът на целият клип, който го проведохме на коя дата сме. Аз не се чувам сега от тебе. Да, но няма значение. Това беше.